И да, в момента се уча да карам палеворд, като сте изправени. И тук има две части, има стрелки на тях. Трябва да си разграничите ръката. Може да изглежда странно, но не. Трябва леко да приклекнете, защото така сте по-бързо. И така почвате да карате. Вляво, отдясно, вляво, отдясно и така. Общо взето с времето се научава. Да. Ако искате да се обърнете и не знаете как, ето тази с греблото, ето с тази предната част, ето така и напред с нея, ето така, връщате, въртите се наляво, надясно, на където искате. Ако искате и диагонално, да. Може всяка. Ако идете на място, на където съм аз, трябва да внимавате, защото имаме доста камъни. Тази част специално няма, но ако дойдете малко има доста камъни, както там в началото. Така покажи. Покажи малко в началото, как има камъни. Не е яко. И да, ще бъде яко. И да, това ще бъде от мен за сега. Абонирайте се, лайкнете видеото, споделете го с приятели и чао и до следващия път.